Господин Радев, казахте ли си нещо ново с президента? Какво отговорихте на президента? Има ли шанс да потенциален кандидат за служебния? Не, имахме добра и, както винаги, според мен, сериозна дискусия. По-широко. Разбира се, фокусът беше върху това, което тече в момента. Тоест, избор на служебния съпредседател. Моята позиция е непроменена и това е добре известно на всички фактори. Тя е, че Българска народна банка като цяло, още повече за управителя, че не трябва да бъде въвличан в политическия процес. Вашият заместник обаче, господин Чобанов, изяви готовност да стане служебен премиер. Как се обясни? Това е избор на всеки един от домовата книга. Така че ще видим какво ще стане. Но вие сте категоричен, че няма да поемете поста, няма проблем. Аз съм категоричен, че Централната банка не трябва да се въвлича в политическия процес. Не трябва да се подценява, че всъщност Централната банка и банковия сектор са едни от малкото в страната, които работят добре, работят устойчиво. Политиците не трябва да правят опити да тестват тази устойчивост. Ще създаде ли проблеми, ако по-добравите го приеме поста? Че нека да видим как ще се развие процеса. Знам, че ще има разговори с всички, които са включени в списъка. След това президента ще бъде това неговото решение. Не, чисто законово, дали би бил проблем това да стане? Ако стане това нещо? Нека да видим какво ще стане първо и тогава ще го коментираме. Благодаря.